господине, какво ще желаете? Ще искам един ракбургер. Добре, господине, $2, моля. Ето ви ги. Нека да проверя дали са истински. Ей, сега ще ви дойде ракбургер. Да, истински са. Нека да го приготвя. Господин хрупкав рак. Вижте, мънита! О, вау! Все едно си почнал да ги ядеш. Господин рак! Опа! Здравях от парите ви. Добре, аз ще си капна. Това е много хубаво, бе! Санди! Вкусни са. 5 часа по-късно. Добър вечер. Искам един ракбургер. О, вие ли пак? Съжалявам,